Здравейте, аз съм Ася. Добре дошли в канала Видин Баце. Днес съм в село Делейна, което се намира на 27 км на запад от град Видин. Тук минало и настояще, истинска история и митове и легенди се преплитат и живеят в едно. Времето сякаш е спряло. В землището на селото се намират останки, датирани от турско, византийско и дори римско време. Но историци твърдят, че то съществува от около 500 години само. Кръстено е на известен турчин Далий. Няма исторически данни за по-старо име и селище, но има сведения, че името му всъщност идва от латинското Deus, Бог, и Lane, платно, и означава всъщност Божия творба. Тук от векове съществува легенда за съкровището на Иван Срацимир, което се търси и до днес. Царят решил да спаси богатството от ръцете на турците, като го скрие в пещера някъде около село Делейна. Причини за неуспешното търсене на съкровището е и фактът, че през вековете в преданията хората започват да посочват като местоположение на пещерата околностите около днешното село Градец. Вие как мислите? Дали маняри отдавна са го намерили и изкарали, или входът на пещерата примерно се е срутил и обрасъл, така че то да остане скрито завинаги? Дали хора са го взели или природата го е скрила? Моля, споделете долу в коментарите. Разкажете ми, знаете ли някоя друга история за това съкровище? Вашето мнение е важно за мен. Съкровището на Стънга от село Делейна е още една история, в която до толкова са се преплели реалност и митове, че никой не може да каже със сигурност дали е истина или само легенда. Това е историята за българският Робин Худ. Наричали го Стънга, което в превод от румънски означава ляво. Както и дръзкия английски средновековен разбойник, Стънга също обирал богатите и раздавал на бедните. Но в случая Стънга и групата му от смели мъже нападали преминаващите турски конвои, пренасящи оръжие, боеприпаси и провизии, захранващи турската армия. А също и пари, злато и скъпоценности, събирани като данъци за турската хазна или изпращани като заплати на еничари и военачалници. Част от обраните съкровища останали скрити заровени някъде в околностите на село Делейна. И до днес и маняри ги търсят, но без успех. В опити да бъдат намерени, дори е взривен един от изворите, който се влива в Делейнската река Апа Рече. Превод от румънски, името означава студена вода. Дали това съкровище е повечето легенда, отколкото истина, и за това не е намерено, не може да бъде открито нещо, което не съществува. Интересно ми е, вие какво мислите по въпроса? Ако във вашите села само се разказват истории за вампири, таласъми, самодиви и други горски създания, то в Делейна жителите ежедневно се сблъскват с тях в действителност. Пастири разказват, че вечер, когато прибират стадата от паша, виждат много често починали жители на селото, които са се превърнали в вампири и таласъми. Животните ги усещат отдалеч и панически бягат, като обезумели, обзети от страх и ужас. Освен за срещи с вампири и таласъми, в селото от незапомнени времена разказват история как един жител на селото хванал жив дявол. Пътувайки между селата Делейна и Градец, спрял да пие вода на едно поточе, което пресичало пътя. Край потока видял страшно рогато и космато същество с опашка, много наподобяващо представите ни за дявол. Човекът хванал създанието и го завел в селото да го видят всички. И до днес това поточе се нарича потоко Дракулой, или преведено от румънски потока на дявола. Всички сте чували митове и легенди за самодиви, нали? Много от жителите на село Делейна не само са чували, но и са виждали как танцуват в далечината и дори чули песните им, но са успели да избягат на време и да разкажат за преживения ужас. В навечерието на голям празник, на смрачаване, в горите около село Делейна се появяват самодиви. Те не са християнки, но много уважават християнските празници и затова убиват всеки, който не ги почита и празнува. И в ден на голям празник, вместо да седи на празничната трапеза, е дръзнал да се разхожда из обитанията им. Самодивите играят кръшно хоро,
пеят нежни песни и танцуват съблазнително, облечени в ефирни бели рокли с разпуснати коси и неземно красиви. Примамват мъжете в обятията си и повече никой не ги вижда и не чува за тях. Изчезвали безследно завинаги. Какво? Какво? Нищо не виждам. Днес е 25 декември, Коледа. Изчакахме да започне да се стъмва и сега на смрачаване и на един от най-големите християнски празници сме подготвили техника, която лавя изотермални изображения и плазмени проявления с надеждата да заснемем таласъми, самодиви, духове или каквито и да са морои, както ги наричат местните. Може би защото съм жена, за сега не се появяват никакви самодиви. Оператор е мъж, но не ми се ще да го оставям сам, пък дано му се лепне някоя митична красавица. Според някои предания, самодивите са починали жени, но от най-грешните, които не ги искат нито на земята, нито на небето. Според други, те са момичета, починали девойки. Каквито и легенди да се носят през вековете за произхода на самодивите, много малко хора са ги виждали, за да разказват. Но всички сте виждали чешми и изворчета с монети в тях. Има вярвания, че тези митични създания са повелителки на водите и пазят изворите и чешмите. Затова хората оставят дарове, когато наливат вода, за да не ги разгневят и да предизвикат суша. В южнославянския фолклор и българския като част много често се среща образа на самодивите. Там, където хора са описали, че са видели самодиви да танцуват, на поляната трева не расте. От постоянното тъпчене под краката им, тревата загива. Затова и всички сме чували за места с имена като Самодивска поляна, Самодивски вир, Самодивско хоро и други. Самодивите не са абсолютно винаги зли и опасни за хората. Понякога, когато човек им направи добро или им остави дар, те се сприятеляват, помагат в работата и дори кърмят човешки деца и по този начин им предават митичната си сила. И като кармачки, гърдите им придобиват такива гигантски размери, че силиконките пасти да ядат. Настигат Лоло Ферари, но по естествен път. Легенди разказват, че такова бебе, откърмено от самодива, е Крали Марко. Дори има разкази за самодиви, които са се сближили с мъже, които са се отнасяли добре с тях и са им родили деца. Легендите разказват, че магическата сила на самодивите й е в дрехите й. Ако някой мъж успее да ги открадне, те се превръщат в обикновени жени и му се покоряват. Такава самодива се жени и ражда деца, но търси дрехата си и щом я намери, бяга на воля и изоставя децата и дома си. Най-удобният момент да се открадне дрехата на самодива е когато тя се къпе. Има разкази, че съществуват и мъже самодиви и при тях силата е в пояса им. Понякога самодивите по свое желание се сближават с мъже, но ги измъчват с сексуални желания и прищевки до смърт. Делейна не е единственото село в района, за което се разказват истории за срещи с самодиви. Дава се през вековете легендата, че не всеки може да види самодиви. Някои чуват само песните им и подвикванията им като на сватба. Иху! На други, митичните красавици не искат да покажат истинското си лице и се появяват в образа на животно. Хората, за които се вярва, че винаги са способни да ги видят в реалния им образ, са хората родени в събота или в ден преди голям християнски празник. Въпреки че Пирин е любимата планина на самодивите, след танцуващи най-често ги срещат и яздещи едри елени, а във Видинско няма особено много елени за яздене. И въпреки това, северозападна България е усеяна с легенди за самодиви. Днес сме в Делейна, а в следващото видео очаквайте да посетим Шишенци, Раброво и други села наоколо в търсене на митични и паранормални същества. Вероятно трябваше да направя отделно видео в Делейна за митичните и свръхестествени същества. Спирам до тук, очаквайте продължение. Ще оставим монетки малко сладки като дарове за всеки случай.
Не искам да сърдя никой, напротив, бихме се сприятелили. За да не пропуснете следващото видео, абонирайте се за канала и натиснете камбанката. На мен лично така съм настръхнала, цялата съм настръхнала. Интересно ми е за вас усещането какво е. Пишете ми. Чао! Представяш ли си интервю с Самодиви следващото видео? Не се плаши, но зад тебе виждам нещо.